Здравейте! Днес ще ви покажа програмиране на универсално дистанционно, съвместимо с DTEC. Той изглежда по този начин. За целта има два начина на програмиране. Единия е ако има достъп до приемника, чрез бутона за програмиране, който се натиска веднъж, след което два пъти дистанционното. В някои случаи нямаме достъп до приемника, тогава DTEC позволява да програмираме ново дистанционно с някое от старите, които работят. Те в случая може да са от този стария модел или от този новия модел, който е. При стария модел процедурата без достъп до приемника се осъществява с едно микробутонче, което се намира тук в тази дупчица. Отивате близко до вратата, в обсега на вратата, и с нещо тънко, в случая това е много тънка отверка или кърфица, трябва да бръкнете вътре и има един бутон, той се усеща, когато бръкнете вътре, да го натиснете за около 5-6 секунди, след което тук една червена лампичка ще светне и тя отваря паметта, за да запаметите новото дистанционно. Или, ако имате от новия модел дистанционни, Entrematic, на DTEC с 2 или 4 бутона. Взимаме горния и долния бутон и ги задържаме докато лампичката светне. Един път, след което отново двата бутона ги задържаме и светва тук лампичката на приемника, което означава, че сме отворили паметта. Взимаме новото дистанционно. Само че трябваше малко по-бързо да го направим. Ето отново ще го направим. Натискаме. Един път. Светка. Натискаме втори път. Ето светка приемника. Взимаме новото дистанционно. Натискаме го веднъж. Още веднъж да потвърдиме. И чакваме диода да загасне. И вече новото дистанционно е настроено. Това не пречи и старото дистанционно да работи. Просто добавяме към паметта. Лек ден от мене!